Мацка. Ай, сега си вземи това и ми донеси, какво ти казах. Какво става, момчета? Някакъв проблем ли има? Какво става, бе, чичка? Така и така си тук, фани завърши. Извинявайте, станала е някаква грешка. Следващата бутилка от заведението. Това е приказка. Ай, мъжи! Айде да отидем от пробацията на нашата момчина. Че. Там се е разляло нещо, да идеш да забършиш. Така ме боли ръката от вчера, братле. Не мога да я свия. Нема да ги биеш, Росене, само стреляш. Ние престъпници ли се родиха, Иво? Престъпник не се ражда с Росен. Престъпник умираш.